Тази физическа активност може да се направи по всяко време. Единствените неща, от които се нуждаете, са хубаво време, просторна зона. Голямо парче плат като стара тениска за всеки участник. И нещо, което да маркира зоната за игра, като въже, малки знамена, шишарки и така нататък. То децата, така и възрастните могат да играят в поне две групи. Целта на децата е да развият меки умения като комуникация, сътрудничество, лидерство и решаване на проблеми. При подготовката на играта участниците трябва да маркират игралното поле, а именно реката от лава, и след това да се разделят на два отбора. Двама души ще действат като съдии, за да гарантират, че участниците спазват правилата на играта. Противоположните отбори са се натъкнали на река от лава и единственият начин да оцелеят е да пресекат реката безопасно. За да завършат предизвикателството, участниците трябва да използват парчетата плат като платформи, за да пресекат реката безопасно. Участниците трябва да останат в контакт с платформите през цялата игра. Ако някой стъпи на горещата лава, платформата ще бъде премахната от съдиите, оставяйки отбора с по-малко платформи, до края на играта. Целта на играта е да транспортира целия екип в безопасност и да оцелее в потока от лава. Отборът, който завърши предизвикателството, първи печели. Обхватът на играта е да транспортира целия екип до безопасност и да оцелее в потока от лава. Отборът, който завърши предизвикателството, първи печели.